Здравейте, уважаеми приятели, драги колеги! Изпратихме една поредна изключително тежка година. Година, в която показахме нашите възможности. Стъпили върху здравите основи на нашите предци, ние успяхме отново да бъдем на първа линия и да подаваме ръка на всички, които имаха нужда. Това, което свършихме всички заедно, е огромно. То заслужава респект и едно голямо уважение. На всички вас, на хилядите доброволци, които се включиха миналата година в нашата дейност, едно голямо благодаря. Аз няма да правя анализ на това, което сме свършили, но само ще си позволя да фиксирам няколко крупни неща, които показаха силата на нашата организация. Не напразно, ние сме най-големата хуманитарна организация и то защо? Защото сме застанали зад идеите на хуманизма. Защо? Защото успяхме да обединим всички около тези идеи. Държавни институции, доброволци, медиите, корпоративният бизнес и в крайна сметка какво се получи? Получи се една много силна ръка, която подаваме на хората, които имат нужда. Над 1 милион и 200 хиляди българи получиха помощ чрез Червения кръст. Ми да вземем само като пример на хранителната програма, която е една изключително тежка програма. Това са 6 хиляди тона храни минаха през ръцете на нашите доброволци, през ръцете на вас, драги колеги и приятели. Това е действително нещо много голямо. Това са близо 9 хиляди доброволци в 30 пункта в цялата страна. Еми да вземем това, което направихме в помощ на държавните институции, в помощ на българския народ в борбата с коронавируса. Ние успяхме веднага да направим един апел. Българският народ отново показа, че в дълбоко душата си има ценности, които е наследил своите предци, баби, дядовци, а то е именно да бъдат добри, да бъдат милосърдни, да бъдат готови. И ние успяхме да съберем финансов ресурс около 2 милиона лева. Ние успяхме да забереме една материална помощ от около 1 милион и 500 хиляди. И всичко това съвместно с Министерството на здравеопазването, всичко това съвместно с нашия щаб, ние успяхме да го предадем на българското общество, на здравните заведения, една своевременна помощ, която помогна до голяма степен за ефективна борба с коронавируса. Предстои ни много. Тази година се оформя още самото начало като не лесна година. И аз ще се радвам, ако действително тази пандемия най-после успее по някакъв начин да я преодолеме всички заедно. Но аз отново бих желал да повторя нещо, което винаги съм казал. Силата на нашата организация са освен на хуманните принципи, това е нашето единство. Това е единството, защото църквата сме единни, ние сме много силни. И аз ви моля, нека да продължим в тази посока, нека да се помолим на Господ, да погледне с малко по-друго око на България и нека, когато дойде пролета, с щъркелите и с лястовичките пред българския народ, да се покаже една нова перспектива, едно хубаво, добре време. Пожелавам ви, драги приятели, бъдете здрави, бъдете успешни, желая ви едни успешни събрания. Сега в цялата страна започват годишно отчетните събрания. Ние ще репортуваме по места в последствие пред цели български народ за това, което сме свършили. Но това, което сме свършили и ако сме го свършили толкова добре, това се дължи изключително на вас, на изключително трудното време, което живеем и огромният труд, който ви полагате. Благодаря ви още един път и нека тази година да бъде много по-добра за всичките. Желая ви здраве, желая ви щастие и бъдете обичани, ама много обичани от всичките. Всичко хубаво ви желая.